И накрая сега ми позволете от все сърце да ви пожелая на добър щастие, защото на есен ще си в първи клас. Бъдете все така мили и добри. Обичаме и вярваме в вас, че ще бъдете отлични първокласници. Деца, дойде момента да ви връча първия официален документ за вас на Министерството на образованието. Това е удостоверението за завършена подготвителна група. Пожелавам ви много удостоверения, свидетелства и дипломи да получавате по-нататък в живота. Хайде сега. Иван Миленов Петров. Заповядай, Иванко. Една книжка да я прочетете, когато се научите да четете. Дани. Дани. Айде една книжка. Следващия е малко. Иван Денев Иванов. Следващата душата. Заповядай, Иванко. Честито. Иване, погледи на съмната. Иване, насам. Хайде, Божидарка. Боян Иванов Митев. Ето и книжката. Следващото дете с Газлинка. Слези, заповядай. Магдалена я няма. Георги Иванов Димитров.